Дай да си говорим за паметниците. Кой ни харесва толкова хубав паметник беше това? Как сега, какво ще Ама ще... ти, защото го казваш с някаква усмивчица горе-долу. Ми с усмивка Тудия, ми, разбира ти се. Сериозно ли ми го говориш това или не? Приеми го, че абсолютно сериозно сега си говоря. Аз не, не, не знам, на несериозно. Не, не Аз даже в клипа щях да снимам паметника на, на съветската армия между старото и след това веднага паметника на американските лици. Няма. Какво е? А, тяка, не говоря при... ще ги сравняваш в смисъл? Да разбира се, наистина, едното, е, еното е, разбира се, а, са а, трепали яко тук е жени и деца, другото са много... просто са взели към под тяхното кръло. Да. Стига, бе, човек, наистина да. ли оказваш това? това Е, а, а, е добре, добре, какво това? да ти кажа? Добре, явно не си гледал и филма Второто освобождение, в който специално да. се разказва какво да. ни коства на нас, българите, военната окупация на Съветския съюз, когато идват след 9 септември. Няма да задълбая върху това. Ще се върна на паметниците, защото много се радвам. Чакай сега, сега, ние какви сме сега били, сега, сега. били? Ма ние как сме били? Ние чай, сега, били ли били, не сме неприятелска държава към Русия тогава? Кога? По време на Втората световна война. Човек, ние няма един момент в цялата история на България, в която да, България да. е била приятелска страна със Съветския съюз. Ама. Или Русия. Че... Няма такъв момент. Няма такъв момент. Няма такъв Те последните 45 години какво бяха там преди 90 Това не е приятелска страна. Ба как бе, виж, е такива и цената на бензина по -евтинява. Дай да систематизираме малко разговора, понеже заговорихме за паметниците. Mm -hmm. Искам да а, посоча това нещо, което мен наистина ме плаши. Кое? Символиката. Символиката на това, че подобни паметници имат много по-голяма непубличността ми, чисто и просто големина mm -hmm. от паметници на български национални герои. Не може ли да те притесни това, че паметник на Левски Така? Е 10 метра, а паметник на чужда армия, окупатор. Кой е паметник Алевски? Този, който е в момента. Да, да. Кога е строен той? По-назад във времето на съветския. А що сега не построят по-висок паметник от паметника на съветската армия? Това е латабалтизъм. Какво е? Латабалтизъм. Лата да. Да. Това е стар съветски пропаганден трик, в който оборваш опонента си посредством задаването на въпроса what about, ами защо да. сега тук пък... Да, защо ни, да, смисъл а, аз разбирам, нали а, дед се вика, сглобката в едно наистина е силна, в демонтажа нали? сглобката в демонтажа, нали така? Няма общо сглобката, според Така, слушай сега а, чай, че не ще така, ми изчезна от а, главата Ама добре, само да довършиш, добре, точно ще се сетиш. В крайна сметка, тези паметници заемат най-централните места по българските градове. И в Бургас стърчи една альоша на 50 Бургас метра е нагоре. В... И Альоша има и в Бургас, ага, там да, в съм да е свободен университет. Има и Альоша в Пловдив. От цял Пловдив се вижда тази Альоша, имайки прави, че паметника на Левски е долу, на двуметров, нали, бюст постамент на фона на този Алеша, който стърчи и се вижда сигурно от Стара Загора. Виж колко е може ли бе човек? Може ли това това не е ли нихилизъм, кажи ми? Ма, чака сега. Едно време тези паметници са строени според тебе за какво? За пропаганда. И за подмазване на тогавашните ни партньори. Така Сега се разрушават за какво? Не, за, за, за подмазване на сегашните ще ни не, партньори. Не, не. Някой иска ли Пайна... да ни махне паметник? Това паметника. е национална памет, в крайна сметка. Матери... Ние трябва а, да четврем добре... историческата истина добре, такава, Добре, той... ми да, дайте дам друг пример. В Русия... Много бързо прекъсване на разговора с устата, за да ви напомня какво като поредния досаден ютубър, че трябва да се абонирате за моя канал трябва, ако разбира се, искате повишено качество на това, което виждате. Ако си ме гледат само роднините и още трима а, съседи, нали, хора от махалата ми, нещата трудно биха се случили, затова така мога да достигна с повече ваши абонаменти към още повече хора. Ако ти харесваш също това, което аз правя, влез в Клуб Лъв. Ще мога да ти дам, разбира се, и ексклюзивно съдържание. А ето малко от него, от разговора ми с остата. Това е нали, най-хубавото, което направи последните месеци, да се деполитизираш, да се махнеш от ниската енергия. Искаш ли да ти кажа всъщност какво имам преди под това? Кафе. В, Кафе. в тази грозна чаша. Добре, смени си Добре. А. Чакай, бе. Намерих една от твоите чашки, такова. А, Москва, качи ми се пулса. Значи, пак ще го обясня за твоят нали, евроатлантически мозък. да, ме разбереш. Сега има... Нали, Най-продавания албум, знаеш кой На всички времена български. Но много вярно, ако се замислиш, са били бионаркотици. Разбираш ли? Сега ще обясняш то. Wow. Сега, сега ще ти обясня, защото wow. тревата тогава, просто бях сърдит аз много. Допускам. Бях сърдит заради... А, Романови, знаеш династията Романови, последният да. цар. Последната, Николай. Да, кой го убива? Болшевиките, ако не сега? Комунистите, да, да. Даже там Лени или Троцки, един от двамата го убива. Как в Русия... Има паметници на Ромови, паметници даже на, на, на Ленина, има мавзолей. Как уважават и, и Романови, и е... Матез, Троцки, са, и, и хаоста. Те са си извратени. Ама ти ходил ли си в Русия? Ходил съм. Кога си ходил Кога в Русия? Кога съм бил? Кога даже... си бил? Преди 2016 е било, значи преди 8 значи, години. Аз, а, сега се върнах от Москва, даже не знаех какво да очаквам и там какво, което видях. Аз не съм го виждал. Аз не съм го виждал в Европа. Не, сега. Няма да, да говорим за центъра на Москва, той наистина е впечатляващ. Е, аз бях и в там един квартал на там на ринговите. Това знае, няма коли, общо с обстановката в Омск, в Новосибирск. Ти там ли си момент... ходил? Аз ще отида там. Еми, като не си ходил, защо говориш тогава? В Москва в... какво си правил? С влак ли ходи да там? Да ти кажа, достатъчно <laughs> съм чел и по темата. Следя да кажем вестник новая газета, което е един малко по-опозиционерски такъв в, в, Москва. А, мен писаха в Руска газета. Писаха за мен. Руска газета. Еми, в Нова я няма, защото няма. не няма. съм опозиционер. Да. Нали. Ти си част от статуквото си. <laughs> Ама... Ама чакай само да ти кажа. Та да, в новия газета имаш един много любопитен репортаж, в който говореха за липсата на канализация, да кажем, в Русия. Знаеш ли колко милиона в Руската федерация нямат канализация? Няма, представа. Ти знаеш ли в България колко нямат канализация? И Наши... вода. Аз съм правил сравнение. И вода. Аз съм правил сравнение. Нашия 6. процент е много по-малък от руския, защото в Русия... 30 милиона нямат канализация. Нямат канализация. От 140 милиона. Защо население? според тебе тогава руският народ е толкова обеденен, толкова. Как да ти кажа, дори защо според тебе се радва а, този, този режим, да речем, на, на подкрепа. Не говорим тук Путин. Даже аз мисля, че а, а, аз. Е, не, не знам, ли, не съм го никъде, но. Мисля, че тря... Путин е изключително балансиран. Ако беше Медведев до сега всичко ще да стане мазало. Не балансиран бе, човек. А Медведев, ти. Вижда да да какво правим? за това си прав Медведев да, е абсолютно изпискал легенда. Ако, ако беше Медведев, да, те трябва да, да са а, да, да, прав си. благодарни в момента, че а, не, не, това не се случи по-рано, когато Медведев беше през това. е доброто и лошото Ченген, нали, знаеш? За да той бойко го прави този номер, за да може Путин да, да изглежда добрия вкарат един медведев да го видят колко е радикален и в същото време руския народ да си каже, абе, той Путин, Ма той... А, това не знам. А, да говорим сега за народа. И ти казваш, че те са обединени. Абсолютно. И това ще кой ги обедини. Сподели. Да ти кажа, да кой ги обедини. Сподели. Обединиха ги всички тези а... определения, на Европа, към руския народ, орки и така нататък, вместо да кажат, вместо Европа да реагира последния начин, да каже, да се цели само в Путин. Путин, Путин, Путин. Те тръгнаха да се целят в все да едно обобщение на целия руски народ. И тогава още повече това ги, ги сплоти. Има логика в това, което казваш. Защото иначе, нали, униякъде... най-добрият вариант тази вой... в смисъл има няколко варианта. Нали? Точно в началото беше ясно. Те искаха да. Дали, ако Путин, речем, слезе по някакъв начин от власт, не знам тази война дали ще иска дали ще продължи, но нали, това ако им била целта, те трябваше да стрелят само срещу него. Как? Вътрешен преврат да дойде, ако не от а... народа или от настроението на народа. Затова, според мен, грешката а... беше на Европа, че заклемиха голяма част от руското, не голяма част, цялото руско население, като Виж се, а това това са народ, някакви... а, от народа не зависи нищо, нали? Ами се... не е точно така, защото този народ не прави така в тази страна да има демокрация и то няма. Кой е издигнал Путин и му е позволил да стигне Ти... до това, което е днес? Как би държал а, такава, а, а, значит... То, ние видяхме какво тръгна да, да става в Русия началото на 90-те с Елцин. Uh -huh. Ти не знаеш, де? А, ма... не ще знам. Кажи, да. сподели. Ма не, ми не. Сега не можеш да сравняваш Русия по времето на Елцин като и като економика, и като всичко, и като въобще като сила а, с Русия сега. Прав си. Тук това това там изглежда се действа по този начин. Стягаме редиците. Факта е факт. Както в Китай става силен, защото Китай, знаеш, той си дисциплин, даже ако той е по-опасен, даже от, ако питаш мен, от... Даже Китай е много по-опасен от Русия. Китай успява и заради една друга причина, заради това, че в крайна сметка там са намерили добър баланс между комунизъм и капитализъм. И някакси... Нищо е в Русия е така. Да, но има и някои други фактори, наречени е, изпискване на леген на президент, за да може да има и економически санкции и отделно... Добре, и си, сега, в... като кажеш президент е изплискал легена, кажи ми това сега президент на щатите Байден... Той е тотално ка... изплискал легена, ма да, чакай да, е малко...